Бъдещето на вейпингът е тук с Euphoria и техните пълнители с HHC. HHC или хексахидроканабинол променя играта, като предлага ясно и спокойно изживяване при вапеване, без интензивното опиянение, което обикновено се свързва с канабиса. Това, което отличава пълнителите HHC, е тяхната усъвършенствана технология, която осигурява гладко и последователно изпаряване всеки път. Прецизността е от ключово значение, тъй като гарантира, че потребителите получават перфектната доза при всяка дръпка. А за любителите на разнообразието Euphoria предлага широка гама от вкусове, за да задоволи всеки вкус. Но за Euphoria не става въпрос само за продажби. Става дума за промяна на представата за вейпингът. Те вярват, че вейпингът е не просто алтернатива, а напредък в света на тютюнопушенето. С техните HHC пълнители вейпингът се превръща в синоним на изтънченост и финес. Пазарът забелязва тази революция. Хората възприемат идеята за бъдеще, в което вейпингът се разглежда като форма на изкуство, като начин да се повиши удоволствието от пушенето. А Euphoria е в челните редици и е водеща компания със своите най-модерни HHC пълнители. Така че защо да чакате? Потопете се в бъдещето на вейпинга и се присъединете към Euphoria, за да изпитате чудесата на HHC. Бъдещето е сега, а вкусът му е по-добър от всякога.